Добър ден, бързо включване от Куртово Конаре. Днеска съвсем случайно решихме, че ще ходим на село в Лясково и в момента пътуваме и се наслаждаваме на прекрасната гледка, която вече е тук, защото тя се закри. Нали така, Слънчо? Да, дръжме уста. О, легнали ти полицай. Няма да ви сега, така няма да обърна камерата. Вече обърнах камерата. Ето вижте ви готини яки планини. Найс. Тук яко плаваш. И така да е, сега в момента караме, ще минем през язовир Въча. Оттам най-вероятно ще спрем. Има едно много яко местенце, където има за барбекю, така пикникова машка, който това се минавал знае. Оттам вече продължаваме към Ласково. Ще пренощуваме и утре най-вероятно, не най-вероятно, сигурно ще ходим на екопътека Струлица. Ще ви покажем точно от там кадри. Това е на час и половина от Пловдив, така че в почивните дни съвсем спокойно може да се натоварите в автомобила с вашата половинка или с вашето семейство и да се отправите към тази точка, а вие останете с нас, за да се наслаждавате на кадрите по пътя. Тук що спряхме в Кричим, ще минем през магазинчето и от тук нататък вече целият път е просто една красота, само гора, само завой, за хората, които обичат да карат по завой. И ще видите сега кадри от самия път, брутален е, вълшебен е и ще спрем след, то също се пада точно на Чилингира, след Чилингира в дясно се спира една отбивка и оттам ще видите много яки кадри на самия язовир. А вие оставете коментар под видеото, палец нагоре и се абонирате за канала, тъй като това ми помага страшно много, ако се да виждате още такива яки локации, къде да прекарате свободно си време през почивните дни. И тук що спряхме на язовир Кричим. Малко кадри, това тук е на стената. Язовира е пълен. Много красиво. Там горе има виличка. Там. Били сме там, много е готино между другото. Преди доста време. Спокойствие. Има доста туристи днес. Няма проблеми, хубаво е времето, почивни дни са. Няма как. Ето, че вече сме в къщата. Сега тази вечер първо ще си починем. Аз тук ще свърша малко неща по YouTube канала и за TikTok-а. TikTok долу в описанието, може да ме последвате там и да гледате кратките видеа, които правим. Утре рано сутринта, както казах, ставаме, ще закусим и оттам вече потеглиме към самата екопътека. А самата екопътека се намира близко до град Девин, оттам се отбива, ще видите на самия roadmap къде. И вече кадрите ще бъдат по пътя за самата екопътека и на самата екопътека. А вие оставете коментар, харесайте видеото, абонирайте се и джъмпваме веднага на следващия ден. Да, ама не се видяхме на следващия ден, когато реално трябваше да тръгваме за самата екопътека за Струлица и най-вероятно си чуете, защо съм в това AI студио, защото вечерта, когато отивахме на село, реално същия ден, в който гледахте предните кадри, стана малка инфекция, просто качих една стълба, коляното ме стегна и оттам се почнаха проблеми с коляното на левия крак, затова в момента съм прав, защото дори не мога и да стоя седнал, ме боли коляното, само нещо като е изправено или на леглото, тогава не ме боли. Но все пак аз съм казал, че ще има видео за самата екопътека Струлица и сега ще ви дам малко повече информация за самата екопътека. Тя се намира в град Девин. Реално екопътеката е
Струлица, Калето, Лъката. Това е цялата екопътека, около 4-5 км и се минава в рамките може би на 2 до 3 часа, само че с това коляно дори не стигнахме и до там. Но, whatever. Самата екопътека е на час и половина от Пловдив, така че това е перфектно място, където да избягате за уикенда, може само за един ден. Ако случайно ви е писнало да обикаляте около Пловдив, то около Пловдив, Асеновград и Хижа Здравец. Да. Както виждате, съм си купил микрофон, който микрофон най-вероятно е траш, но реших да запиша видеото с този микрофон, да пробваме как е звука. Whatever. Струлица, Калето, Лъката. За Струлица, като влезете в Девин, по-край автогарата, като минете, завиете наляво преди моста на река Девинска. Там карате нагоре, след това завиете в дясно, 600-700 метра и оттам вече карате само направо и стигате до самия паркинг на екопътеката, а на този паркинг е и самия спа комплекс Струлица. Там има басейни, е много красиво, много готино, съветвам ви да го посетите също, ако имате повече време, да оцените там за уикенда. И паралелно с това аз не мога да го паралелно с това да си направите самата разходка. Разходката почва, самата екопътека почва от беседката. Там хващате нагоре, от паркинга, да извинявам се, говоря пак. Почва от паркинга. Оттам ще минате покрай комплекса, там стигате до беседката, там също на около 20 минути от лявата страна след мостчето се намира и самия водопад Самодийското пръскало, също може да го посетите. Извинявам се, че това видео е така малко да кажем траш, защото няма кадри от самата екопътека, но просто такива са обстоятелствата в момента и това нещо не ми позволява да направя самата разходка, тъй като дори лекарите не ми дават да правя каквото и да било, освен само да лежа на леглото по цял ден, само ще ми вписва, и съм пуснал камерата малко, да направя някакъв контент, да мога да едитвам, защото на мен много ми се едитва. Много ми се едитва, в момента коляното ми тук не знам дали се чува. Но, за да ви се извиня на всичките двама човека, които ме гледате, без жена ми, тя е третия човек, най-важният човек, ще го хапна след малко. Whatever. Добре, напишете долу в коментарите откъде искате да видите видео, къде да посетим или кой хотел да направим ревю. Видях също така, че Мартин Пенев прави видеа за най-лошите хотели, най-лошо рейтингите и остава там. Може и ние да пробваме най-лошо рейтингите хотели. Може, нищо не казвам, нищо не обещавам. Да, малко неприятна ситуация, но все пак това видео ще го пусна, за да мога да едитвам. Не защото има някакъв quality content, някаква стойност, а просто за да мога да едитвам. Едитва ми се, няма какво да правя вкъщи, стоям на леглото и да. Така че, моля ви, абонирайте се за канала, поставете палец нагоре и за Бога коментирайте видеото. Моля ви, дори да е нещо лошо, коментирайте го. Аз бях Стефан, благодаря ви, че гледахте и до скоро!